непознат. Не разбирам този свят. Нямам нищо, което да дам. Защо ми разказваш куп неща? Аз не искам да ги знам. Не разбрали, че пак ще остана какъвто съм си. Кога най-накрая ще прозреш? Аз съм мъж, а не момче, не играчка в твоите ръце. И как ще ме учиш на неща, невидяни до сега? Няма смисъл да бъда тук. Познаваш ме добре, ще се справя, не съм вече сам. На теб ще разкажа кой съм аз, всяка болка, всеки страх. Помогни ми да тръгна към себе си аз. Те ще видят някой ден, че не съм победен. Спи света и не чува в мен как бушуват мечти. Няма как да ме върнат по пътя, осеян с лъжи.